Сани, първо премина ли еуфорията от победата на Левски в София? Да, премина, разбира се, така. Нарадвахме се, хубав успех, доста ценен за нас, но в футбол винаги най-важен е следващия матч, така че сме настроени за следващата битка. В отзивите след матча много специалисти коментираха, че Лудогорец тотално е натиграл противника. Как го постигнахте това? Натиграхме отбора, Левски, моето мнение е така. Значи постигнахме го с така много себераздаване, с голям хъс, с, разбира се, чисто спортно-техническите качества, които разполагат нашите футболисти, тъй като без да обиждам съперника, за момента нивото на футболистите в Лудогорец и организацията на нашия клуб е много по-добра от тази на съперника. На какво се дължи тази рязка промяна в играта на Лудогорец в сравнение с първите пролетни мачове? Едва ли аз най-точно ще казвам на какво се дължи, но наистина не се получаваше така първите мачове най-доброто, което можеше да дадем от нас футболистите, но така постепенно мисля, че след мача с Левски ще дигам още повече нивото и ще покажем, че това са нашите истински възможности, които показахме в мача с Левски, а не така лъкатушното в първите мача. Специално ти и Серкан Юсин получихте доста похвали за играта си срещу Левски. Ти се завърна след едномесечно отсъствие заради контузия. Серкан едва във втори мач започна титуляр. Как би го обяснил това? Похвали са за целият отбор. Не трябва да отличаме двама човека или така или някой конкретно. Ако трябва да съм честен, наистина целият отбор игра много добре. Всички футболисти се вложиха така и играха за отбора, което е най-важно. Ние имаме страхотни футболисти, когато те играят в името на отбора, така на всеки съперник му е много трудно. Серкан е младо момче, много талантливо и така се надявам така покрай попинте, покрай нас да расте и така да наистина един ден да бъде основен футболист и лидер на този отбор. Предстои мач със Септември, последният от редовния сезон. Какво очаквате от тази среща? Очаквам да спечелиме. Разбира се, очакваме така със всеки мач да печели нашия отбор, но знам, че няма да е лесно. Съперникът така не изживява добри дни, последните резултати не са им добри, но съм сигурен, че така ще подходим концентрирано и ще спечелим. Край на редовния сезон, кой според теб е основният конкурент на Лудогорец за титлата? Така, може би Левски и ЦСКА София така се остава да се борят с нас. Това са отборите, които така трябва да преборим. Решаващия фактор за спечелването на титлата, кой ще бъде? Решаващия фактор ще бъде силата на футболистите във всеки отбор. Нашия отбор затова има предимство в момента и с точките, тъй като според мен като отбор сме най-добри и така трябва да запазим това ниво. Благодаря. Благодаря.